Кристо взе БМВ. Няма една седмица ми фърлен фризер. Какво една седмица ти го взе в сряда? Днеска е неделя. Това е марката. Чай, че не се вижда от капака. На капака е марката. Вземете си БМВ. Гошо! Гошо! Ела! Стигнах до мола във Варна и ми изтече антифриза. Какво правим? Какво може да правим в такъв случай? Какво да правим? Отдолу! Долу, човек, всичко изтече. Боже, това нямам. Абе, човек, бе! Не очаквах на първата седмица. Е, хубаво, Абе, видях аз, че гръмна нещо. Да, айде. какво може да правим в такъв случай? Само да я дърпаме, те? Ами, много опасно да караш без антифриз, защото мога да прегрее. Да фарли двигател. Да, тя обаче ме изкара до тук. Ура! И какво викаш? Влога за колата стана влог как да си оправя БМВ-то, ле. Иначе викам, пушка е! Точно да си върхва в колата и викам, върви, дървъра. Ето, участваш нещата. Хвърлих антифриз. Какво да кажа? Не върви ли? Как върви? Аз си казах да идем само. Не, с БМВ. Моля, каза, с БМВ-то ли ще ходим? И аз му викам, да. Изобщо не е казал за аудито. Ако Ами, обичаш, питах не те. лъжи. Не. Не, Каза, питах те с БМВ-то ли ще ходим или с аудито? И ти каза с БМВ-то. не. Каза, с БМВ-то ли ще ходим? И аз ти казах, да, не си питам с аудито. Няма да се притеснявате, тръгнахме. Пожил поздраво, дано да стигнем. Е, там отзаде имаме ескорт. Кой е наред с БМВ-то. Оказа се, че е мека връзка там, единия Маркуче е хвърлил багажа. Беше излязъл от стои. Всичко да влиза! Важното е да влиза! А и без съединители. Така да е с съединители да включваме в Еми скорост. със съединител да е. Да. Вече се Наполовина. притесни. Ко не аз се притесня, то с тази кола. Дори да успя да обясниш на хората, че Аре, обясни! просто се беше отхладил. Извадил единия Марк. Да, Беше извадил. да. От охладителните. Кое не разбрахте? Всичко разбрахте, напишете ми в коментарите, че всичко разбрахте. Не, по-добре не дейте, защото нищо не сте разбрали от мене. Връкна ми шапката, като се показах отгоре и какво правим? А? Не я взимаме ли? Там горе имаше видах тая кола. Повече да не се показвате през вида си, като имате шапка на главата, да знаете урок. А и на Гоши му виси нещо отдолу. Чакай! Там виждате ли как виси? Чакай! Ей, теско ли ще подем? Това са чупи! Онова му виси нещо! Какво виси, бе? Човек, аз виждам шапката, викам Еличо, няма коли. Прибрали го, бе? Абе, прибрах го. Абе, човек, аз чувам, викам тър, викам, той ще е попе. Не, Викам, той ще е попе. Не мога просто. аз взех шапката ми. Не мога с... такива приятели. Бослина! Май само номер. Малко номер удобна. Убих да, ти свиркам, човек, как връщаш на задата й. Ми леко дърпам, мислех, че си на ти. Добре си. Добре си, какво номер? Не, ти беше те. Ти беше те. Ти беше те. Оставаш проблеми, бе. Виж, поле, работи, върви. И казарди мене върви. Ако трябваше да избия. Виж какво става. Не мога с такива приятели. Такива приятели, врагове, не ти трябва. Верно е. Той да я тества дали ще се щупи, бе. Ма, кога ти знам, че вече ще Ай, човек, Между другото, верно е щупен. The next day. Пак приключение с БМВ-то. Преди малко тръгваме за Варна. То не се вижда много, ама има малка локва. Тече, женска кола. Какво да ви кажа? Надяваме се до края на седмицата да оправят и да няма проблеми. И госпожицата да си я кара безаварийно най-накрая. Защото сега само я кара аварийно. Госпожицата просто тръгна на път и си каза, дали натече? Женската логика и по-добре да провериш, отколкото да стана прекалено късно. И разбрах, че тече. Но знаете ли какво? До мен е спрящо едно BMW 60.
И ми каза, тук така ние мога да се обадим. Съпричастност, какво да ви кажа. Съпричастност, да, на БМВ-стите. Поправиха БМВ-то и какво следва? Веднага да си правим рилчета и тиктоци. За какво е взел тая кола, деца вика, като не си покаже БМВ-то в TikTok, в Instagram. Да, сега снимаме един рил, който е с... най-вероятно сте виждали с това. Насам! Чакайте. Насам, бе! Насам! Насам! Навигираме да може да спре близко. Леко, леко! Ще боснеш, бе! Колко близко ти казах да спреш? Добре, дай шапамба пак. Сложно е. Най-вероятно сте виждали рила с това, как минава от едната страна човека, пеша, от другата страна е с колата и сега се опитваме това да снимаме. Обзет. Какво ще се получи, ще видите в Instagram, TikTok и всичките социални мрежи ги знаете.